Привет на всички! Днес ще споделя с вас как се грижа за кожата на своето лице. Надявам се да нямате нищо напротив, но преди няколко месеца се бях опитала да заснема това клипче отново, но батерията на камерата ми беше паднала и то остана без край. И затова реших, че в момента още съм болна. Реших, че мога да си спестя малко от презаснемането на абсолютно същите неща, които вече съм споделила. Затова да използвам него клип. Ще ви го пусна сега. Някой пък ми звъня. Ало? Да? Реших да използвам същия клип и по-само да се включа с нещата, които не успях да спомена. Надявам се да ви е интересно и продължавайте да гледате. Сутрин грижата ми за лицето е доста лека, защото ще разберете колко силно третирам лицето си през вечерта. И да почваме с измиването на лицето. Всяка една от вас сигурно го прави. Имам ето този измиващ гел, не скраб, измиващ гел на Clean and Clear. Много съм доволна от него, приятно усещане остава върху кожата на лицето ми, когато го използвам. След като се измия с него, ако имам време, оставам кожата на лицето ми да изсъхне от само себе си, но ако нямам, леко я потапвам с хавлията, за да попия излишната водичка. След това с тампонче, розова вода използвам. Тази почти свършва, не знам дали се личи. Имам съвсем малко, но отново лек продукт, който да хидратира лицето. Много дълго време мислех, че понеже съм с мазна кожа на лицето, не трябва да използвам хидратиращи кремове, за да не увелича мазнината. Но малката Дени е била в голяма заблуда. Доста глупаво съм мислела според мен, но както и да е. Трябва да използвате хидратиращи кремове, независимо от вашия тип кожа. Аз имам ето този на здраве. Знам, че доста млади момичета използват дневни и нощни кремове, но аз смятам, че съм още на 24. Консултирала съм се с майка ми и решихме, че след 25-та ми година вече може би трябва да започна да се грижа за кожата на лицето си с дневни и нощни кремове, грижа за бръчки, стареене и така нататък. Все още имам една година, в която мога да си позволя да използвам един крем. Този го използвам и сутрин, и вечер. Едно нещо, което искам да споделя с вас, едно устройство, което използвам от около месец. То е най-новото, между другото, в колекцията ми с в грижата ми за кожата на лицето. Това е ето тази малка джаджа, която имитира, ако знаете, американските Clarisonic, които се продават за около $200. Така изглежда машината, с батерии работи. Има две степени. Използвам я около 15 секунди в големите зони на бузите и по 10 секунди на брадичка, нос и чело. Изключително удобно нещо за измиване на лицето. Смея да твърдя, че работи по-добре с скраб за лице, отколкото с измиващ гел, но въпреки това ми харесва. Това съм си го взела от Jumbo. Направих едно проучване, много исках да инвестирам в такъв вид машинка. И честно да ви кажа, бях изгубила надежда, защото трябваше да поръчам от чужди сайтове, да чакам доставка и така нататък. А и дори не бях сигурна дали ще съм доволна от такъв тип продукт. Oriflame бяха пуснали за кратко време, около 50 лева, мисля, че струваше абсолютно същата джаджа. И в момента, в който реших да си я поръчам, бяха изпряли от каталога и дори вчера разглеждах, все още няма. Както и да е, бях с две мои приятелки в Jumbo. Едната спомена, че е използвала това преди години и е била изключително доволна от него. Затова реших да й се доверя. Струваше само 10 лева, от Jumbo е взето. Даже има два различни модела, един с малко по-голяма четка и ето този, но моят съвет е, аз имам доста голяма глава, не знам дали се личи, но по-малкия върши по-добра работа, защото с тази малката четка понякога се защипвам от косата и я нацапвам, но представете си с малко по-голямата каква бъркотия ще се да се случи. Да, наистина, ако нямате такива четки наблизо около вас, добра инвестиция си и заслужава да дори да си поръчате според мен от някой сайт.
Днес вечер, както виждате, имам грим по себе си, какъвто и да е. Първото нещо, което обичам да правя, е да отстраня спиралата си. Винаги използвам мокри кърпички. Няма значение каква марка, никакво значение няма от мокрите кърпички. Просто, знаете, обичам да използвам кърпички за отстранянето само на спиралата. Не ги използвайте за отстраняването на грима си. Само за спиралата. След като отстраня спиралата си, лицето ми е чисто. Т.е. не е чисто, мръсно е, но когато взема да използвам дегримьора, няма да се получи този черен ефект, който се разнася по цялото ви лице. Друго нещо, което забелязах, е много по-добър ефект имам върху лицето си, когато първо отстраня грима си с дегримьор, вместо направо да пристъпя към стъпката измиване. За целта използвам Bioderma, универсален продукт. Според мен може да го използвате дори като тоник. Аз за сега си го пестя, но така или иначе скоро ви казах, че мисля да променя грижата за кожата на лицето си и да отстраня някои от продуктите, защото определено се чувствам много по-добре. И може би това ще е единственият тоник, дегримьор и така нататък, който слагам върху лицето си. Няколко капчици са ви необходими върху тампонче, за да отстраните абсолютно целия си грим и има невероятен аромат. Аз имам отново за мазна кожа Bioderma. Преминаваме стъпка измиване отново. Вечер, както казах, е по-силна грижата за кожата на лицето ми, по-агресивна и затова вече използвам скраб. Отново с тази четка го измивам, както казах, по 10 секунди на бузки и по 5 секунди на... И излагах по 15 на буза и по 10 на чело, нос и брадичка. Този скраб е най-якият скраб, който съм ползвала през живота си. Много е готин. Наистина съм щастлива, че инвестирах в неговото закупуване. След като измия лицето с скраба, отново, ако имам време, оставам кожата естествено да попие водата. Друго нещо, което забравих да кажа, винаги измивайте лицето си с хладка до студена вода. Косата, кожата на лицето, тялото ви обича да поема вода под по-ниски температури, по-хладка, не гореща. Завършваме с тоник. Този е по-силен, мирише доста специфично, малко на лекарства дори. Но за чувствителна кожа аз го харесвам. Наистина леко има такова спиртово усещане, когато се почиствате. И отново с помощта на тампонче го разнасям по цялото си лице. Следващата стъпка, която предприемам, е само в дните, в които имам активни пъпки, по-големи циличета, които сълзят и болят и така нататък. Знам, че звучи много гадно, но всички имаме тези моменти преди цикъл, когато ни предстои някакво важно събитие и се притесним. И ни излиза по един голям цирей на челото. Използвам този продукт. Казва се Imex и съдържа тетрациклинов хидрохлорид. Необходимо ви е изключително малко количество и го нанасяте само върху пъпчицата, която искате да излекувате, защото наистина много изсушава и по едно време малко се олях с използването му и го нанасях около пъпката. Повярвайте ми, ще получите и такова сухо петно, което ще ви отнеме няколко дни да хидратирате, за да може да възстановите баланса на кожата си. Наистина внимавайте, защото няма нищо по-страшно от това човек с мазна кожа на лицето да има сухи петна. Направо е ад. Просто е ад. И след като нанеса от Imex мазилото, отново завършвам с хидратиращ крем здраве. Като забравих да ви спомена, че хидратиращия крем обичам да го нанасям с потупващи движения по лицето, а не да го размазвам. През уикендите и понякога през седмицата, когато имам изключително лошо акне по лицето си, обичам да използвам маски. Ще ви покажа две купени маски, от които съм много доволна. Нанасям ги, четете инструкциите винаги и ги спазвайте. Според мен няма да имате никакви проблеми. Изключително важна стъпка за тези от вас, които имат черни точки по брадичката, нослето или където и другаде да било по кожата на лицето, е да използвате такъв тип продукти.
Аз използвам само лентички за нос, защото нямам черни точки по други места върху лицето си, които да са видими, които да са доста повече. Но също така съм виждала, че е подобен, т.е. не е подобен, абсолютно същия вид продукт се продава с различни форми и различни лепенки за различни части от лицето ви. Аз имам тези на Beauty Formula, за които съм говорила безкрайно много пъти и знаете колко много обичам. Другите, които все още не съм пробвала, но съм много развълнувана за тях, те са от Корея, поръчах си ги по интернет. Ако следите една част от американските бюти влогъри, които са азиатки, те си поръчват, има една маска с едно момиченце и маската е изключително и само черна на цвят. Може би се сещате за какво говоря. Това е абсолютно същия вид маска, но аз си поръчах тестърчетата, които бяха около 5-6 бройки за 3-4 долара. Не мисля, че са били по-скъпи, защото исках да ги изпробвам. Чета и гледам много положителни отзиви за тази маска и реших да я пробвам. Това беше всичко за днес. Надявам се да съм била полезна на една поне малка част от вас. Оставяйте ми предложения за клипове, споделите ми вашия тип кожа, малките хитринки, които вие използвате, за да поддържате лицето си чисто и сияйно. Знаете, че ми е много приятно да чета вашите коментари, изпробвам неща, които вие сте ми препоръчали, слушам вашите съвети и смятам, че каналът ми е създаден за да работи в двете посоки. Не само аз да говоря и да споделям, а също така да получавам от вас информация, защото, повярвайте ми, доста често съм си купувала продукти по ваши препоръки и съм оставала изключително доволна. Затова надявам се клипа да ви е помогнал. Искрено се надявам да сте го изгледали до край и ако смятате, че пропускам нещо или искате да ми препоръчате хубав продукт за мазна кожа на лицето, оставите ми коментар по-долу и аз ще го прочета. Желая ви лек ден и не забравяйте да бъдете толерантни към различните.